Пастата още аз съм Роз. И добре дошли в поредният клип. Не знам колко станаха. Но съм много. Днес реших да направя един клип, с който да обявя вие да си зададете прекрасните въпроси. Подяволите дълно да не са като миналите пъти. Моля ти се. Майнкрафт, стига с тази Майнкрафт. Да, реших да го направя този клип и да си зададете въпросите, тъй като от време на време е хубаво да има въпроси и отговори и общо взето така по-интересните въпроси, с които мога да си взаимодействам. Що го направих това? И това е! Пишете долу в коментарите вашите въпроси, може да ги задавате естествено във Facebook, там под клипа, не на лични съобщения и подобни работи. И така, до следващия път, до тогава знаете!